Благодаря ти много, много си мил. Така, кажи авторите, защото аз за малко да излъжа. Песента се казва "Някъде далеч". Нейн автор е Валя Костадинова и един прекрасен текст на поета, бургаския поет Айо Пантелеев. Всъщност това е българска песен. Есенните клони гаснат сянката на дните, късните листа. Мокървятът вън залита, бледи сенки гони. Спина две сълзи в очите, дълга е нощта. И ще дойдеш ти отвън, тихо при мене. Ще допусна пак за твоето лице. И ще тръгна сама за дълго време. А след теб ще тръгне знак моето сърце. Ти си това. Пак пристъпваш бавно, бавно, някъде далеч. Някъде далеч, далеч от мене. Ти ли си това? Между нас морета хладни, някъде далеч. Някъде далеч сред дълги зими, все те търся и тук и там. Колко време нужно е, кажи ми, Късно ли е, аз не знам. Пусти са градът Икея, хладно е небето. Само твоите стъпки плахи бродят по брега. Сребърни луни люлее и мълчи морето. В миг забравям гняв и ярост и тъга. Между нас морета хладни, някъде далеч. Някъде далеч, далеч от мене, ти ли си това? Между нас морета хладни, някъде далеч. Някъде далеч след дълги зими, все те търся и тук и там. Колко време нужно е, кажи ми, късно ли е, аз не знам. Някъде далеч след дълги зими, все те търся и тук и там. Колко време нужно е, кажи ми, късно ли е, аз не знам. Някъде далеч след дълги зими, все те търся и тук и там. Колко време нужно е, кажи ми, късно ли е, аз не знам. Мила Иванова, една от най-обичаните български певици.